Здравейте отново! Това е пореден извършен проект от нас, от Доверие Груп, а това е нашата клиентка. Кажете нещо за нашата бригада, за нашата фирма, за Доверие Груп. Изключително съм доволна, че ви потърсихме и че работихме заедно. За мен лично тази беседка беше мечта отдавна. Да може тук върху подпорната стена, върху шкарпата, да има навес, да може човек и в лошо време да си седне, да изпие едно кафе, един чай, просто да се наслаждава на хубавата гледка. И даже беше по-различен проект, защото в началото не можахме да намерим качествени майстори и започнахме нещо сами, бяхме го започнали. Но всъщност с ваша помощ се завърши перфектно, въпреки нашето несъвършено начало. Така че много благодарим, прекрасно се получи, ще работим заедно със сигурност и ще ви препоръчваме с удоволствие. Благодаря ти, че ни се доверихте. Ще се радвам отново да работим заедно. И ние също благодаря много.